Денят започва, продължава малко след 8. Останете с нас, защото предстои интересно разчитане на знаците, поставени от депутатите вчера при фал старта на дебата по вота. Ще го направим сега с политолозите Румяна Коларова и Борис Попиванов. Добро утро. Добро утро. Да ни кажете, кой разиграва парламента според вас? Задавахме този въпрос и на депутатите преди малко. Явно гледните точки са две по този въпрос. Най-малко. Най-малкото, да. Този вот на недоверие наистина започна с фал старт дебатите по него и това е продължение до голяма степен на разкачаното положение, което основната опозиционна сила държи от доста време насам. Хем извън, хем вътре в парламента и което всъщност не е ново, защото през лятото отново правеше същото. Изобщо една позиция, която сме виждали в предишния парламент с Атака и която обикновено се мотивира с убедеността, че много скоро ще има предсрочни избори, така че можеш да си позволиш да играеш извън парламентарна игра. Ами аз тук дойдох с намерението да не се замериме с зрелищни фрази, а по-скоро да се опитаме да направим един малко скучен, но професионален анализ. Да не е скучен, това е важно. За мен ситуацията не само от вчера и разбира се днеска в парламента, но през последните колко месеца вече ще станат 4, е продукт на все по-голяма поляризация. Политическа поляризация. Когато имаме политическа поляризация, тя има своите предимства и своите недостатъци. Със сигурност най-голямият недостатък е, че се губи всякаква политическа целесъобразност. Още по-голям недостатък е много високата степен на политическа нестабилност. Аз обикновено илюстрирам ситуацията, да кажем, с сегашната несигурност в Германия. И виждате, че Ангела Меркел няма да тръгне да прави коалиция сега с левите, тя и не може, с радикално левите, но няма да тръгне да прави коалиция с зелените, което ще генерира нестабилност. Не е продукт на политическа стратегия това, което видяхме вчера. Това е вашето... Не, напротив, то е продукт на политическа стратегия, но имаме политическа стратегия на две остро противопоставили се блока, или да го кажем така, субекта или партии. От едната страна безспорно е ГЕРБ. Но вижте, ГЕРБ не избраха това. Това не е техния първи избор. Защо? Ами защото всички казват, за първи път в историята на българския парламент имаме вот на недоверие, където партията, която го инициира, не е в залата. Ами ние за първи път в историята на българския парламент имаме председател на българския парламент, който не е от най-голямата партия в парламента. И той не е, защото правителството разчита на парламентарни процедури, за да дори ако щете, за да създаде работещ парламент. За да започне заседанието на парламента. Сравнихте парламента с дискотека. Защо? Ами защото наистина в тази дискотека тя работи само тогава, когато Атака реши да е вътре. Очевидна е стратегията на ГЕРБ всеки път, когато Атака не е в парламента, те да излизат от пленарна зала и с други думи да няма кворум. Това е самото начало, първият ден може би, трябваше да бъде като лампичка да светне за БСП и ДПС, че ако те искат да има нормален парламентарен процес, не трябва да разчитат на Атака. Заложници ли са на Атака от кабинета според вас? И по-скоро, ако можем да разширим въпроса, кой на кого е заложник в парламента, защото вчера се размениха фрази за победители, за златни акции също. Да. Всеки се опитва да се изкара победител от вчерашната ситуация. Едно е сигурно, че има голям губещ и това е наистина българския парламент. И това не е отскоро, защото ние тук говорим за политическа стратегия на едната или другата част от двата блока. Заедно с това е политическа практика на основната опозиционна сила, чието лидер отказваше да идва на вотове на недоверие, когато са отправени срещу самия него в предишния парламент, пък защо сега да идва и да се регистрира, когато той внася вотове на недоверие. Тоест, може би е погрешно да се свеждаме до конюнктурния момент, до това до каква степен атаката отправена срещу настоящия състав, срещу 42-то Народно събрание и до каква степен не е резултат на просто неглижиране на парламента, който се наблюдаваше в предишния мандат. И в този смисъл отговорността на лидерите в такъв момент нараства. Времето на лесните мнозинства, ясните, сигурните, Жан Виденов, Иван Костовски мина.
И тази конфигурация, която е изключително така нестабилна, разбира се, както каза и госпожа Коларова, тя е много по-голямо предизвикателство пред българските политици и много по-голяма отговорност за тях. И в този смисъл те не трябва да бъдат диджеи, които в дискотеката, които да пускат една мелодия тук и да пускат една мелодия друга. Се разказваха и вицове вчера. Един от тях. Един мъж ухажвал една дама дълго време и точно когато тя склонила да отидат на вечеря, той не отишъл. Обаче май не е до смях ситуацията. Не, сега разбира се, тук очакването от Сергей Станишев, че вота на недоверие е любовна игра, нали, е смешна работа и очевидно, че не. И очевидно, че Бойко Борисов отказа да влезе в капана, който му беше приготвен и предварително оповестен загуба беше, нали, че вота на недоверие ще бъдат празни приказки, но искам тук да се фокусираме пък върху положителните ефекти от тази поляризация. За мен най-положителният ефект е, че се изостря вниманието върху парламента и едновременно с това нещата стават ясни и директни. Но не се ли изостря вниманието към ГЕРБ и не е ли това в някаква Не степен само цел? към ГЕРБ, вижте и към БСП. Как иначе щяхме да разберем, че Сергей Станишев е отишъл със закъснение? Нали, вярно, обвиненията срещу Бойко Борисов, че тарикатски, нали, изиграл парламента. Да, вярно. Обаче от другата страна имаш, нали, на първо място една група от БСП, която въобще си мисли, че няма смисъл да се отиде на вота на недоверие, защото дебата там е някакви пешки ще обменят нали, нападки една на друга. И накрая голословието, нали, красивите фрази, за които няма никаква подплата на лютви места. Да не говорим за провинциалното репчене, с което днеска Волен Сидеров някаква акция ще прави в Европейската народна партия. Ама дали ще направи, няма ли да я направи. Всичко това лъсва. Вижте колко смешно става. Как ви изглежда тази роля на Атака? Вие говорите за силна поляризация. Това е един много любопитен елемент. Как се държи Атака в тази ситуация като партньор, като опозиция, като нещо неясно, субект, който е с неясна роля? Как я тълкувате? Радикалната позиция на Атака е невъзможна в парламент. Заради това нейната игра винаги е извън парламента. И особено когато в парламента се структурира радикално противопоставяне, каквото е вота на недоверие, просто Атака няма място там. И от тук нататък предполагам, разбира се, не съм главата на Бойко Борисов, но предполагам, че наистина тази каскадна серия от вотове на недоверие ще има една единствена цел, Атака да е вътре. Но темите, вижте, днешната тема и вчерашната е изключително неудобна за Атака, защото това е министър на ДПС. Можете да си представите как Волен Сидеров ще отиде в парламента и ще защитава министър на ДПС. Ама ДПС имат още няколко министри. И очаквам следващите вотове на недоверие пак да бъдат на министри на ДПС. Но за мен най-големият дефект на цялата тази поляризация е, че чрез нея до този момент непрекъснато се е прикривало нещо, което ние наричаме олигархична зависимост. Едни бизнеси, които фактурите продължават, плащанията продължават да текат, независимо, че сменя правителство. Продължават и то по същия начин. Пари седат в едни банки, над 90% от плащанията в секторни политики седат в една и съща банка. Това, за което служебното правителство взе решение, има постановление на Министерския съвет, което не се изпълнява. Фактури, директно да кажете. Фактурите за много добре знаете за АЕЦ Белене. Нали, в момента това се коментира. Изблъсъка в парламента, като че ли ще не кара да забрави. Тоест това е игра за отвличане на внимание. Разбира се, че е игра за отвличане на внимание. Вижте, може да се каже почти вече 20 години, защото 1994 година беше първия вод на избирателите, на българските избиратели срещу олигархията. Това е вота, който БСП спечели. След това имахме следващ вод, СДС го спечели, следващ вод, НДСВ го спечели и така нататък. Значи това са все вотове срещу олигархията и виждате, 5 пъти българите гласуват срещу олигархията и получават се същото. Господин Иванов, страхува ли се според вас ГЕРБ от дебат в зала? Може да се страхувам. Те са поне в словесните си изяви достатъчно убедителни и те основно на тях разчитат. Поне това, което сме видели от медийното им присъствие през последните години. Заедно с това, независимо от това как може да се изиграе тактически една ситуация, това, което наистина не е хубаво, идеята, че можеш да изиграваш парламента, както можеш да изиграеш политически противник или нещо такова. Защото просто това е институцията, на която се крепи, въпреки ниско си доверие, практически всичко.
И така по този начин риска е да режат колана, на който седят за в бъдеще, защото при вече тоталното убеждение, че сред публиката, че става дума за циркове, които ще продължават, много трудно може да се разчита на парламента като източник на каквито и да било политики за в бъдеще, откъдето и възниква въпроса ГЕРБ и тези извън парламентарните сили, реформаторски блок и прочие, на какво ще разчитат, ако подкрепят ситуация за в бъдеще. А може ли да се разчита в това, което се случи вчера, подкрепа за правителството? Не, защо? Напротив, атаката си продължава. Една от тезите, които се появи. Не, атаката просто си продължава. И тази атака беше предизвестена от самото начало, на този парламент, когато се видя това великолепно съотношение 120-120, откъдето всички видяха, че без протести и така нататък има огромна възможност да се упражнява парламентарен натиск. Вдига ли ГЕРБ цената, политическата цена на атака, каквато теза се чу вчера? Ами не, защото от самото начало беше ясно, че това правителство няма да може да провежда политики, да прави стратегии, именно защото зависи от атака. Аз не виждам как атака ще прави кворум и ще прави мнозинство тогава, когато имаме важни гласувания. Единственото, което може да подкрепи атака, са такъв тип реваншистки ходове, като включително това последното, което е внесено. Не искам да коментирам за посланниците и въобще за бившите хора, работили в държавна сигурност. Но тук искам нещо друго да подчертая, че както в предишния парламент, и аз мисля, че Борис е абсолютно прав, както в предишния парламент, така и в този, стигаме до решения и процедури, които нарушават Конституцията. В предишния БСП беше много гласовита, когато такива неща се случват. Ама днеска, вчера, дори ако щете правилника на Народното събрание, той е противоконституционен в някои негови части. Експерти вече се изказаха. Ами спомнете си, когато беше протеста пред Народното събрание, какво направи господин Миков? Как отмени заседанието по един начин, който едва ли е в духа на добрия парламентаризъм. Спорно е сега как ще продължи процедурно от тук на ситуация. Разбира се, да. Вие как ще прогнозирате какво ще се случи буквално след около 40 минути в парламент? Ами не знам, аз нямам голяма надежда атака да спаси българския парламентаризъм, като се появи и гарантира кворум. Нямам такава надежда, но истината е, че как въобще може да си мислите, че парламентаризма е нормален, а не дето аз казвам зомбиран парламентаризъм, след като кворума на този парламент зависи от една антисистемна партия като Атака. Аз не мога да си представя как се надяваме. Какви са най-логичните политически действия от тук насетне? Ако гледаме непредвидимата до някъде стратегия на ГЕРБ, ако гледаме и стратегията на БСП, защото те също някакви действия планират, какво ще правят според вас двете основни партии от тук насетне в следващия час, следващите дни? Най-лошото е, че ние въобще не се опитваме да анализираме и да прогнозираме логични действия. Но пък се случват и не особено логични. Не особено очаквани. Изобщо такива, които по-трудно подлежат на някакъв анализ, който стъпва на разчетени стратегии, на разчетени виждания. И наистина аз много повтарям също. Отговорността е много по-висока, защото това, което наистина европейския опит след Втората световна война от посегателство срещу демокрацията преди нея, следва точно това, че с процедурата е изключително съществена, че на нея трябва да се крепят основни практики, основни ценности и точно тази отговорност трябва по някакъв начин да бъде разбрана от основните политически партии, от тези, които са в парламента, както и от тези, които са отвън. Именно защото ако това го няма, то тогава не е ясно къде отива властта, не е ясно към коя институция се отправя и дали ГЕРБ в момента са готови да разберат към каква институция могат да отправят очакванията за повече власт. Възможно ли е този прецедент да се превърне в практика? ГЕРБ заявиха, че предвиждат поредица от вотове. Възможно ли това да се превърне в практика, това, което видяхме вчера? Да, те ще се опитват постоянно да внушават, че парламентът е нестабилен, че във всеки момент има екстремна ситуация. И заедно с това внушението за нестабилност се отправи изобщо към целия парламентаризъм. Повтарям, от това ще печелят други. А не става ли още по-нестабилен по този начин? Точно така, за това става дума. Има една теза, че ГЕРБ пренася протеста отвън в парламента, че така някакси заради тезата, че затихва парламента навън, и затова ГЕРБ го прехвърля в парламент. Не, вижте, нека първо да оцениме това, което сме единодушни всички, че има висока степен на непредвидимост. Не е само несигурност, но и непредвидимост на ситуацията. Високата степен на непредвидимост означава неуправляемост в политиката, означава много висок риск. Това означава, че това правителство, този формат на управление е високо рисков
и може да доведе до много тежка криза България, българската икономика, българското общество. От тази гледна точка искам да кажа, че този формат е вреден. И отговорността да се смени формата, разбира се, както на парламентарно представените партии, но също така, ако щете, и на извън парламентарния натиск. Естествено е, че извън парламентарния натиск затихва. Той не може да има някакво плато високо, което да се поддържа. Но възможността отново да избухне е много голяма. Така че бих казала, че управляващите си играят с огъня. Заради това ли затихна? Успяха ли така да приемат, може би, партийна разцветка вече протестите? Заради това ли затихнаха според вас? Вие имате теза в това отношение днес? Да, че гражданите в крайна сметка разбраха в един момент, че излизат от ситуация, в която тяхната воля, техния избор, тяхното решение диктуват протестното поведение и така нататък, и напротив стават част от стратегиите на политически сили, поради което естествено може би се отдъпват в този план. Заедно с това, разбира се, най-нормалното нещо на една основна парламентарна сила, каквато е ГЕРБ, най-нормалното за нея е да се опита, след като в рамките на повече от 100 дни протеста не роди алтернатива, да заяви, че те са тази алтернатива и да се опитат вече с други средства да я прилагат на по-високо равнище. Отделен въпрос е с каква цена. А успяха ли да шокират властта? Понеже това беше една от фразите, които чухме във вчерашния ден от страна на ГЕРБ, че вотът е успешен и всъщност това, което се случи като ситуация, само заради това, че са успяли да шокират властта. Дали вотът успешен или не, личи от едно гласуване, което не се е провело. Не, значи тук хубаво да кажем и нещо друго, че протестна мрежа вече смени стратегията. Виждате, че от вчера те са се обърнали към абсолютно всички партии. Не казват, както към левите, така и към десните, и казват, ние искаме подкрепа за едно единствено нещо. Антиолигархични действия, антиолигархични мерки. Много ви моля, ако имате воля, направете ги. Независимо дали сте управляващи или опозиция, независимо дали сте леви или десни. Така че опитът да се разруши протеста, като се противопостави един на друг, на което сме свидетели през последните 2 месеца, защото и протестът тръгна като един монолитен протест срещу олигархията, и пределно ясно е, че бяха направени наистина в путински стил опити контрпротестиращи срещу протестиращи. Такова нещо няма по света, освен в Русия. Кой написа този сценарий на разделение? Този сценарий е типичен авторитарен сценарий за разрешаване на конфликти. Но кой го написа? Не знам. Ето, това е един въпрос, който може да се зададе. Иначе, виждате, самите протестиращи, защото аз като политолог мога да ви кажа, още преди 4 години има едно мащабно изследване на протестиращите в централно-източно европейските държави, което еднозначно казва, протестират толерантните хора. Макар че знаеме, че не във всички изблици на протести и насилие в България са само толерантни. Но това е извод, който е направен от изследване 20 години на 15 държави. Виждате ли към днешна дата решение в едни предсрочни избори? Вие казвате, че до края на годината няма как да има избори. Да, до края на годината няма да има избори. Решение на ситуацията. Решение на странната ситуация, в която се намира политическия живот в България. Политическия живот твърде много се фокусираме в неговите отделни такива участници, а централното, за което е ясно, това е проблемите с българската икономика и българските финанси. Защото те се породиха и задълбочиха и когато имаше много по-стабилен управленски формат, парламентарен формат в миналото Народно събрание, така че не е само въпрос до формата, а до разбирането за необходимост от много по-цялостна стратегия вече за икономическо съживяване. Нещо, което тепърва трябва да се предстои да се види дали доколко е реално и прочее. А иначе, когато станем империя, когато имаме силна президентска власт, тогава ще говорим за Путин. Виждате ли предсрочни избори на пролет? Просто кратка прогноза. Сега, от моя гледна точка, до толкова доколкото наистина зад това управление стоят бизнес интереси, които имат големи дефицити и те трябва да бъдат компенсирани с публични средства. Така като гледам, до декември месец ще им бъде много кратко да получат това, което искат да получат от подкрепата си за властта. От друга гледна точка, разбира се, че ще има публичен натиск за такова нещо. Благодарим ви за това участие. Следим, разбира се, какво ще се случи в парламента след половин час. Следва обаче една съвсем различна тема след малко. Ще погледнем към морето. Дали хотелите там са готови да посрещнат сирийски бежанци? Предстоят интересни гледни точки, така че не сменяйте канала.